Здравейте и добре дошли в канала на Левамет. Аз съм Шевкет. Днеска снимаме в така наречените работни условия. В момента сме все още в офиса на службата по трудова медицина. Идеята за това и подобни видеа възникна доста преди дълго време, но по една или по друга причина подкаст епизодите изпревариха тези наши намерения. Днеска ще си говорим за лични предпазни средства. Защо за лични предпазни средства, при условие, че има много други наредби? Защото съвсем скоро ни попадна една заповед, в която като основание за разработване на заповедта бе цитирана наредба за безплатното работно униформено облекло, а вътре като изискане към самите работни облекла бяха дадени спецификации, изисквания, като да защитават неблагоприятен микроклимат, да защитават пръски метал. Затова казвам, че беше нещо като хибридна заповед за мен. Ние не сме хората, които можем да кажем, че тази заповед е погрешна или непълна или невярна. Просто идеята в конкретния случай, или пък да укоряваме човека, който е създал заповедта, не, идеята в момента е да кажем как принцип, според нас, спазвайки изискванията на самата наредба, е редно да бъде конструирана такава заповед, защото съгласете се, че това е като да положим основите на една къща. Ако те не са здрави, всичко нататък няма как да бъде това, което очакваме. Нека първо да започнем с самото определение за лично предпазно средство. Определението за лично предпазно средство, колеги, е дадено в параграф 1.7 от допълнителните разпоредби на Закона за условни и безопасни условия на труд. И аз бих искал да ви го прочита дословно. Лично предпазно средство е всяко приспособление, екипировка, проектирано да се носи или използва от работещия, за да го предпазва от една или повече възможни опасности, заплашващи неговото здраве и безопасност при работа, както и всяко допълнение, принадлежност или специално работно облекло, проектирани за същата цел. Тоест, тук говорим за защита от рискове при работа. Докато работното облекло, безплатното работно и униформено облекло, цитирам отново дословно, работното облекло се осигурява за да запази личното работно облекло на работниците и служителите при извършване на възложената им работа, а униформеното облекло се осигурява, когато при изпълнение на задълженията се налага отличаване на работниците и служителите от останалото население, както и с оглед дейността на предприятието. Предполагам, всички виждате къде е разликата. В единия случай говорим за защита от рискове при работа, докато в другия случай говорим за защита на личното работно облекло на работещия. След като сме дали определението за лични предпазни средства, нека продължим по наредба 3 за личните предпазни средства. При работа с риск за здравето и безопасността, който не може да бъде отстранен по друг начин, работодателя предприема мерките за осигуряване на работещите с необходимите лични предпазни средства и специални работни облекла. Разбира се, трябва да кажа, че колективните предпазни средства винаги са за предпочитани пред личните предпазни средства. Личните предпазни средства трябва да отговорят на определени изисквания. Разбира се, всичко това е разписано в самата наредба, просто трябва да бъде прочетено. Тези неща не са нещо ново, което аз ще ви кажа, просто пак казвам, идеята е да акцентирам върху някои важни моменти от самата наредба. Личните предпазни средства, колеги, първо трябва да осигуряват защита срещу рисковете, срещу които се използват. Второ, те трябва да отговарят на условията на конкретното работно място. Трябва да са съобразени с ергономичните изисквания и здравословно състояние на работещите, да съответстват на размерите. Разбира се, ако е необходимо, след подходящо регулиране. Като казах подходящо регулиране, сега се сещам тъй като и тук пред мен съм приготвил някои неща, които да ви покажа, сещам се за сбруи за работа на височина. Те са няколко размера. Самите сбруи позволяват регулиране в долната част, чрез ремъците, които се пристягат. Всички сте виждали сбруи. Разбира се, те могат да бъдат няколко размера. Всичко това е описано на самите
етикети. Това е друг модел на друг производител, но както виждате тук, не знам всъщност дали се вижда, тази е размер 2 пъти XL до 3 пъти XL. На самите сбруи, между другото, има и много друга така информация, която е описана, но специално за сбруите за физична защита ще се спрем малко по-детайлно в някои от другите следващи епизоди. Нека да продължим относно личните предпазни средства. Всяко едно лично предпазно средство, колеги, което сме избрали и сме закупили, би трябвало да бъде придружено от документация, която е на разбираем език. Понякога срещам такива, които са инструкциите за употреба, поддръжка и употреба, са единствено и само на английски. Сега съгласете се, че не всеки знае английски език в сегашно време. Затова казвам, че когато има някакъв такъв момент, обърнете се към доставчика, изискайте инструкцията да ви предостави инструкция на български език, защото е важно. Всички тези документи, като ръководства за употреба, декларации за съответствие, инструкции за безопасна работа, за които казах, трябва да са лесно достъпни за всеки един от работещи в дружеството. Друг момент е, че работодателя трябва да проведе демонстрация и обучение за използването на личните предпазни средства в дружеството. В аванс казвам, че всичко, за което говоря, демонстрация, обучение и така нататък, е хубаво да бъде извършено в писмена форма. Защо в писмена форма? То е срещу подпис. Защото подписа оставя следа в документите. Така можем да защитим нашия труд не само пред работодателя, а и пред колегите от дирекция инспекция по труда. Все пак това са хората, които извършват своите задължения и са длъжни да проверяват това, което е изискуемо от работодателя. Нека да продължим към личните предпазни средства, специално с изискванията към тях. Личните предпазни средства, колеги, са предназначени за индивидуално използване. Има запитвания към мене дали едно лично предпазно средство може да бъде използвано от няколко работещи. В изключителни, в някои случаи е възможно, да, възможно е, но тогава е желателно в самата заповед да опишем, т.е. да бъде разписано как и по какъв начин се случва това, как се поддържа, почиства, дезинфекцира с цел недопускане на хигиенни и здравословни проблеми за самите ползватели. Личните предпазни средства се използват в съответствие с инструкциите на самия производител. Като казвам инструкциите, ето нагледно да покажем. Всяка инструкция ви споменах, че трябва да бъде на разбираем език. Това е една книжка, инструкция за употреба за работни обувки. Има поне 20 езика, на която е преведена специално тази инструкция. Разбира се, има и български език. В самата инструкция ще откриете не само как се поддържа самата обувка, там ще откриете информация относно това на кой стандарт или на кои стандарти отговаря, каква защита осигурява при работа. Това е конкретно за работна обувка. Това е за антифони, които са предназначени за външни антифони, предназначени за монтаж на каска. Разбира се, и това и в тази инструкция го има и на български. Тази инструкция представлява едно листче, но и тук е описано степента на защита, стандарта, на който отговаря дадения артикул. Тоест, желателно е всичко да е на български език, на разбираем език, да запознаете хората с тези неща. Информацията трябва да е достъпна, да проведете демонстрация и обучение за използването на тези лични предпазни средства. Защо трябва да се проведе обучение на работещи за използването на лични предпазни средства? Защото един път бях свидетел как един от работещи се опитваше самата сбруя, даже този конкретен модел, въпреки че е указано коя е горната част на самите ремъци в горната част, след като облечете сбруята, тук самата стрелка попада в тази част, той оказва къде е горната част на самата сбруя, той беше обърнал наобратно. Точно поради тази причина
е желателно да проведете и такова обучение. Сега, преди да пристъпим към избора на лични предпазни средства и специални работни облекла, трябва да определим дали покриват нашите изисквания, т.е. да извършим един вид оценка. Какво включва оценката? В член 16 алинея 1 от наредбата е разписано. Анализи и оценка на рисковете, които не могат да бъдат избегнати, определение на характеристики, които всяко едно лично предпазно средство трябва да притежава, за да е ефективно срещу рисковете, и сравнение на характеристиките на личните предпазни средства с характеристики на необходимите лични предпазни средства. Разбира се, трябва да отбележим, че идентифицираните рискове в оценката на риска трябва да са много добре структурирани, т.е. трябва да си свършим работата и там всички заедно. Относно оценката на риска, мисля да заснемем едно самостоятелно видео, но тук бих искал да кажа, че оценката на риска не е еднократен процес, колеги. Някой си мисли, че след като направим оценка на риска, аз съм срещал в интерес на истината такива неща, като тя се прави всяка година, тя се прави през 3 години. Не, колеги, оценката на риска няма период, в който се преразглежда. Тя може да бъде преразгледана и след 1 месец. Тоест, това е етап, който е, да не кажа почти ежемесечен, почти ежедневен. Няма срок. В момента, в който настъпят промени, в които считаме, че оценката на риска може да бъде преразгледана, трябва да я преразгледаме. И не само службите по трудова медицина извършват оценката на риска. Това, между другото, е другото грешно разбиране. Службите по трудова медицина, колеги, участват в разработването на оценката на риска. Разбира се, че могат да я направят само те, но всичко това подлежи на договорни отношения. Всеки, който е направил една оценка на риска, идентифицирал конкретните рискове, съгласете се, че ако не са идентифицирани по правилния начин, няма смисъл от по-нататъчните действия при избор на лични предпазни средства. Тоест, трябва да конкретизираме самата опасност, да идентифицираме много правилно конкретните опасности при работа. Затова и работещите са хората, към които трябва да се обръщаме при идентифицирането при разработването на оценка на риска и идентифицирането на опасностите по работните места. Това са хора, които са запознати със своята работа. В повечето случаи това, което, ако са хора, които работят доста дълго време на работа, знаят за рисковете при нея. Длъжностните лица, казах, представителите на синдикалните организации, групите по условия, групите и комитети по условия на труд, всички тези, службата по трудова медицина, всички тези са хората, които би трябвало да структурират доста добре един списък на лични предпазни средства. Нещо, което може би пропуснах, в член 17 алинея 1, между другото не е нужно да помните самия член и самата алинея. Така или иначе, аз пред мен е самата наредба и аз си ходя опитвам се да спазя последователността на нещата, но по-важното е да знаете къде да търсите и къде да намерите конкретния казус, който вас ви интересува. Все пак аз ще цитирам дословно. Работодателят определя работните места и видовете работа, при които се използват лични предпазни средства, съгласно член 4, въз основа на извършената оценка на риска на работно място, като се вземат предвид рисковете, свързани с части на тялото, подлежащи на защита с лични предпазни средства, посочени в приложение номер 1. Неизчерпателен списък на видовете лични предпазни средства във връзка с рисковете, от които защитават, посочен в приложение 2. Неизчерпателен списък на дейностите на областите, които могат да изискват осигуряването на лични предпазни средства, посочен в приложение номер 3. В зависимост от спецификата на работните места, възможности, опасности и резултати от оценка на риска и след консултации с представителите на синдикалните организации, представители на работниците и служителите, комитети и групи по условия на труд и службата по трудова медицина, работодатели определя необходимите лични предпазни средства, независимо от това дали рисковете, личните предпазни средства и дейности са посочени или не в приложение номер 1, 2 и 3. Тоест, обръщайте внимание и на самите приложения, които са дадени в самата наредба. След като сме определили, да речем, че сме идентифицирали правилно рисковете по оценка на риска,
Спазили сме всичките изисквания на наредбата. Трябва да пристъпим към изготвянето на самия списък. Какво съдържа списъка? Първо, работни места, длъжности, професии, за които сме решили, че е необходимо да ползват лични предпазни средства, съгласно оценката на риска, разбира се, условията на работа и така нататък. Вижте, аз лично предпочитам това да го направя нали, няма правилен начин за изготвянето на самия списък. Аз лично предпочитам да го изготвям в таблична форма, защото ми е по-нагледно. Нали, но всеки решава сам как да го изготви, стига да спази изискванията на самата наредба. Така казахме, че да речем го изготвяме в таблична форма. Първата колона е списък на професии, длъжности, за които е предвидено използването на лично предпазно средство. Втората колона описва вида на личното предпазно средство, било дали ще е защитна обувка, дали ще е антифон за защита от наднормени нива на шум, или ще бъдат сбори за височина защита, или работни очила. Описваме конкретното лично предпазно средство, вида му. Разбира се, описваме и срещу какъв риск сме решили да го осигурим. Дали риск от пробождане на ходилото при защитните обувки, дали от ускорени частици при работните очила. Следващата графа може да впишем задължително срока на износване на личното предпазно средство, което сме определили. Аз лично съветвам всички партньори да вписват и стандарта, на който трябва да отговаря самото лично предпазно средство. Стандарта е така желателно да бъде вписан, къде може да бъде намерен на всяко едно от ръководствата за употреба. Както да речем тук е описан на 420 класа, т.е. степента на защита, това е конкретно за работни ръкавици, но на всеки един от артикулите, това примерно е полумаска, ето го стандарта, на който отговаря, за височинната, сброите за височинна защита, също и този модел е описан ето тук долу, е на 361 от 2002. При другата сброя, ето го тук, разбира се, сигурно не се вижда, но е на 361. Та, лесно може да бъде намерен, достъпна информация. Относно списъка, след като сме го изготвили този списък, задължително го обявете пред работещите, защото те трябва да се запознаят с това какво е избрано, за да ги защитим от рисковете при работа. Отново връщам се за малко, но аз наблягам много на това, тъй като и ние сме длъжностни лица в някои предприятия. Канете представителите на работниците и служителите. В началото е трудно. Не винаги, но в повече случаи е малко трудно. Те са хората, пак казвам, които ще носят тия лични предпазни средства понякога по 8 часа на ден през цялата работна смяна. Много добре знаят тези хора, много добре знаят рисковете, при които работят, запознати са с тях, в някои случаи много добре запознати, повече дори от нас. Тоест от тях можем да научим доста неща, които в противен случай бихме научили, как да кажа, след време. Тези хора, всеки иска да бъде информиран. Хората са най-големия капитал на едно предприятие. Няма хора, няма производство. Нали, сега изкуствен интелект и така нататък, но някои дейности няма как да бъдат извършени без хора. Повярвайте ми, ефекта след консултации с работниците и служители, естествено, понякога отваряме една скоба, нали, нещата са, как да кажа, трудно осъществими, тъй като едните искат едно, другите искат друго, но в повечето случаи стигаме до така наречената златна среда. Винаги се достига до златната среда. Винаги има компромиси от едната и от другата страна, но когато работниците и служителите видят, че се опитвате да направите така, да опазите техния живот, да опазите тяхното здраве при работа и се опитвате да им дадете нещо, което е по-добро, повярвайте ми, всички го разбират.
Разбира се, от 100 различни човека може да вземете 100 различни мнения, но пак казвам, всичко е въпрос на разговори, разговори. Само това е решението на проблема, нищо друго. Изготвили сме списъка, обявили сме го пред работниците и служителите. Какво пропуснахме? Работодателят трябва да осигурява резерв от лични предпазни средства, колеги, за да гарантира безопасно осъществяване на трудовата дейност в предприятието. Резерва е необходим и от гледна точка на това, че в някои предприятия постъпват, напускат. В деня на постъпване на работа се дават лични предпазни средства, т.е. ни трябва да имаме някакъв все пак резерв, защото без лични предпазни средства няма как да допуснем човека до работа. Даваме ги в деня на започване на работа, а когато нямаме такива налични, няма как и да го допуснем. Точно поради тази причина е необходимо да имаме и едно от задълженията на работодателя и да извършва и периодични проверки за качеството на личните предпазни средства, използвани в дружеството и предприятието. Затова, колеги, се съставя протокол. Сега искам да ви прочита, колеги, член 26 от наредба 3 за личните предпазни средства, алинея 2, който визира специалното работно облекло, свързано с параметрите на микроклимата. Чета дословно: специалното работно облекло, свързано с параметрите на микроклимата на работно място, температура, влажност и скорост на движение на въздуха, след изтичане на срока на износване не подлежи на връщане. Достатъчно е да знаете, че когато едно работно облекло защитава дори и само от един риск, то попада в графата специално работно облекло. И за това, пак казвам, може би се повтарям, но когато положим основите добре, оттам нататък всичко си идва на място. Но когато сбъркаме в самото начало, след това следва ефекта на доминото. Продължаваме по същия начин. Най-малкото е, че когато случва се някой от колеги да напуснат, да сменят своята месторабота, идва друг. Ако той бърза да навлезе или не обърне внимание, продължава да работи по същия начин. Затова трябва да внимаваме много добре по какъв начин структурираме самите документи. С личните предпазни средства мисля да спра до тук, тъй като доста напреднахме във времето. Не мисля, че съм казал нещо ново. Това е от нас, колеги. Ако видеото ви харесва и смятате, че би имало полза от такива видеа, може да се абонирате за канала, може да споделите това видео в социалните мрежи. За днес толкова. Благодаря ви, че бяхте с нас. Довиждане и до скоро.